Ти Шантала. Браво! Опой, винаги опой да не предъвква. Има вратейники. Той вика на мен. Ти не опой, ще да опо. Пускай, защото не съм аз, ако съм аз, ще изкъсна. Дале! Пускай. Настъпва го. Дигай високо. Ама Христина Дръпница. Добре, добре, браво. Галя, ако можеш малко по-рано дигни ръкава по-високо. За да скочи по-далеч. Малко по-отрано. Да има време да... Галя, провокираш на. Да, пускам ли? Майко. Всички преди хапане свалят леко ръкава надолу. Да го посрещнат. Инстинкт, винаги леко надолу. Как се справя? Добре ли? Прекрасно. Идеално. Единственото, тя е много бърза. Не винаги. Нали трябва, ако искаш да направи комплекс. Взема ли? Да ви сълтаме, че секунда преди